Пак е във втори курс. Представям камерен сюжетен танц. Нарича се улични артисти. Действието се развива около Суенке пахота, началото на миналия век. Брат и сестра, останали от малки на улицата, се борят с ударите на съдбата и оцеляват както могат. Той е музикант, тя танцорка и основният им източник на прехрана са техните улични представления. Но едно такова представление се появява богат, галантен, опитен джентълмен, който остава запленен от уж невинната девойка. Той веднага решава да я примами и съблъдни, а тя и брати от своя страна сезират в тази ситуация прекрасна възможност за лични облаги. Въпреки първоначалната си нерешителност в кавички, тя се съгласява да се разходи с богатия джентълмен и случайно стига до дома му. Всеки крои своите планове, играе своята игра, но в крайна сметка тя сипва преспивателно в питието му и заедно с брат си започват изпълнението на своя план, а именно да оберат къщата. Навременната намеса на верния економ води до свестяването на богаташа и те влизат в пряка схватка с крадците, след което ги изхвърлят отново на улицата като мръсни котета. За щастие, ако не друго, поне богатството е спасено.